Опасен си обаче. Как замиташ нещата под килима, както казваш ти за там другите, Как ги замита? Аз едно пиша, друго говори. Тарикатски номера, дяволски номера. Голям шайтан си, наистина си шайтан. Честно. Честно си шайтан. Аз не знам за какво пишеш. Как да не знаеш, като ти казваш, това не е важно и аз веднага ти пиша. И бързо пиша. Как да не е важно? Ако бяха това го направили християни, сега тук щеш да бълваш змии гущери. 3 часа, 4 часа. Нали? Спри да плюеш по християните, бе. Де нищо ни правят на евреите, бе. Ко се хваща с християните, далеч от истината? Да се стоят там, където са много далеч да бъдат. Защо са с двойни стандарти? Кой се бие сега в момента срещу евреите? Кой се бие? Ама то, защото от Хашем така. Ами то всичко, нали, от Хашем? То по тази логика тогава въобще не трябва да говориш нищо. Виж как го замаза още от начало. Всеки може да се говори. Какво аз никога не съм казал? Ба ти не спираш да обиждаш, бе. С нощното ти видео го гледах, където пиеше пак там долу в мазата и го изтри, естествено. Аз знаех, че ще го изтриеш. То е ясно, че ще го изтриеш, ама аз го гледах. И го слушах много внимателно. И то 2 пъти го гледах и го слушах. Дед показваш разни неща, от едно преминеш на друго, храчеш по мене, плюиш, хващаш у нея, пускаш ги, после мен, после другите и го изтри, естествено. Остави го, що ги триш тези видеа? Остави ги. Що ги триш? Всяко такова видео ти го триш. Да, аз едно говоря днеска, ти пак на другаде отиваш. Помощи какви били, ма не са така нещата, както ги мислите, бе. Що не разбереш, че вие сте друга планета, тук е друга планета, бе, човек. Излез веднъж чужбина, не си бил ти освен от компютъра и навънка да излезеш по кошовите, ти друга и не си бил. Въобще не са така. Какво ти обяснявам? Какво общо има това с тебе? На теб какво ще послужи това? Аз ти говоря за случило ти се днес, защото това са твоите хора. До там. Ама ти ги увърташ. Увърташ ги, това е от Хашем, Бару Хашем. Ами то нали казваш, че всичко от Хашем. Тогава какво ги чувъркаш, ги ровиш християните, постоянно ги плюиш, ги наричаш с какви имена, мене ма наричаш, какво ли не. Ето свободията в България. Защото ако си тук, ако кажеш една такава дума и отиваш на съд.